Здравейте, аз съм Жани и сега ще ви покажа моята къща на Майнкрафт. Сега ето я, тук има малко неща. Това е кучето ми, Рекси. Сега ще излезнем навън. Тук малко ендермани. Кошарникът ми, тук е величествената статуя. Тук имаме конна база и сега ще прелетим. Тук са малко крави. Аз имам видеоклипове. Къщата на Покемон Go е тук. Има някакъв блок за вод, за нещо, басейн. Фермата за котки ми е тук. Тук сега имаме една сцена, портал Камада, ендерманска къща, моята предишната ми къща. Има малко тук разни животни. Тук има едно влакче на ужасите, както и ето тук имаше едно, което го подминахме. Това и общо взето сега ще ви покажа кравите, които аз построих. Те още би не се виждат. Ето ги, те са само една, защото е женска. Тук е величествената статуя, на тук е къща, която е подземна къща. И е голяма отдолу, сега точно не мога да влезна, да ви покажа. Тук отзад ще има нещо друго, не знам. И това беше всичко за днес.